About the job? Така. Сега мисли бъ, как да продължи. Кога да тъкна? Помогни ми, Елена, съдбото! Помогни ми да разуча пясъца. Че да се издържа. Тия шкафа е мога от това, всичко е пробито и разбито, абе, тежки филми са. Нещо има да се тъкне тук. 100% е по земята. И аз там мога. Айде бе! Сега тук ли ще забичи бас? Пари веднага. Ще ядете кръп. Айто бе, си помил нещо. Ело побежу. Виждате ли го? Айде бе, мръдни се. Леле, какво да прави бас бе? Леле. Така нещо забичих тежко. О, ето бе! Съм тупанал! Той за теба! Е, колко съм долу обаче. Цялото небе. Цялото място бе, аз по цялото небе. То съм върна. О, кафе тоалет ме гледа там. Имаш ли пияшеш? 100% имаш нещо. О, чашка във въздуха. Имаш ли такова от играта, бе? Дай го веднага, ако имаш. Ай го по най-бързия начин! Става тук, бе. А те са умрели, ма. Дай веднага. Знам, че имаш. Имаш нещо. Е, тъпа, немаш нещо. Ой, Ленче. Криеш ли нещо? Ай, как зацикли, ай, тук ще има нещо. Пой бенце, за нас. Остава, бе. Некви мечки. Летът. Филми. Копаеш, бе. Леле, това лети. Е, бати, тула си я пулах. В кревата. Как ме стръсна. Искам такова парченце от играта. Веднага ми дайте. Свиди мести. Може да няма. Някъде е каширано. Усещам аз. Каширане пяшеча. Къде си бе? 100% има дек. Айде тук бе. То бе на столчето. Айде го слоеме. Играе се от духове. Айде бати филмите човек. 100% имаш. Айде бебен са бъдни. Що сте закрили портета? Нямате ли такова да ми дадете? Мечката лети. Няма ти очи мълата игра. Ле, как си ти, ето си чуваш. Остава там, бе! О, пак музичка ли? Нещо става! Бай, бе. А това не е такова, бе. Мисля, че... Къпайте, бе! И са тия четки, бе! Леле! Тук е някакви бълшити. Дайте ми такова. Веднага! Не знам, че го криете някак. Как лаква? Ще ми едеш крапа. Къде е това, бе? Къде, бе? Искам го. Искам следващия елемент. Ай, мръсни свиди. Ой, има някакво мъче. Дайте ми това, веднага! Е, бати лайната. Сигурно по тавана има нъж. Ай, топа, нема нъж! Аз те мога го такъв! Къде е? Веднага мръсти свини ми го дайте! Ебе! Дайте парчето, е! Дам че не е къде... Охо! Това е тавана! Айде дай го бе! Ей, очи го открих! Знах че не е къде на това. Ай бати черната тъмница! Ей, как се прави? Става тука! Ай, иди го веднага!
А! Как сте стана? Какви падат на бето? Не, как съм долу. Аз сега тук сутво... А, не, това беше бебецата. Това е каква свинска рисунка, бе, тежко е. Стига цикли, бе. А, ето, бе, тук има нещо. Тук ще има нещо. Ето го. Ето го пяшеча. Не знам аз. Следващото елемент! Я потисна ми кой има. Тук си има още някой. На бас се ловя. На бас като истински педерас! О! Ето го. Аз се дам. Чима. А, коста, бе! Какво ми даст? Нека бъз влякче. Става тук. О, помните ли? Меката свиничка, дед ме пазиш. От филмите тежки. А, тук... О, меченцата летат на нека. Тук бех аз. Чай са. Чай, че така цикли, че... Нищо не виждам. Бааа! А, тук в кухнята. Тук ще има нещо! О, май го виждам. Ето го. Иди ми тази пица. Майде бе! Та да, пай маз бе. Не ми дава да го взема. Може би трябва да сложа нещо тошко! Отко ме нещо. Ого. А това е такова бе. За тежка тежина! Взимаме и го славяме. Ето. Сега ще мога да вземем от това. На добилото. Ние взехме ли го? Май да. А, ти ви да го сложи. А, ако става тука бе. Взех ти цели кули от такива. Психия съм тотал. Знам, че със сигурност сме на края на играта. Пречувствам го. О, мечен. Пречувствай ту на Хесус. Е, сега къде? Бли още. Бли още свини. Може би я тук има чакай. Тия шкафо има нож. Ей, кубалс, отварте. Ще се издрискам от вас. Няма нищо. О, паприка. Пак ли е, чушки? Дайте последния елемент. От пясъца да се свърши. О, е тук ще. Пътуластото му стъкато, бебе! Ай, стана на шумица. Вече не прича на абсолютно нещо. И къде това е тъго на мен и аз бе? Трябва тук. В толчето не е ли? А ето. Аз би че трябва да намерим някакъв час. Ай пак. Летене в въздуха, тежки музики. Абе, тежко е. А, стове! Всичко става на някакъв булец. Сърцето на съдбата! Искам да го изям! Охо, най-после! При звуката на Хесус, нека да довършим! Да стане съвършено нож! Охо! Това се казва свършено, жена! That's it! О, да! It's beautiful! Направихме го! Ето ни ръчичек сега за първи път да видим. Значи да сме дух. Just like I always imagined. Постава, бе! What? Та се съживи! Има нещо по лицето! I don't understand. Та реква зубилясала. Зумбирана! Stop it! Please! Аз трябва да штуец! Нещо излъц от сатаната! Това е жената на сатаната. О, не, момче! О, не, ще бъде към штулец! О, а така бът я разцепи рисунката! Сцепи я, че не се издържа. Най-добре. Охо. Тук ще има нож. Какви... Циклежа е пълен. О, ето рисунката, бе. О, земя. Заби тази прогнила рисунка. Купаш с нея, бе. О, ние се движиме сами. Без аз да пипам. Ле-ле! Колко рисунки я направила и не са се подучили.
и се превърнал в такива свини. Бро, как се уим! Не, човек! Не. Филмите! Филмите по-ужасни, бе! Играта да се шири! О, някаква врата, чакай! Охо! Тук има съвършани! О, има една. Има една гузновата. О, и още една. Как се съвършени да ви са гузновати? Не, излизам от тук. О, бебешката стая ли, бе? О, това го пълна! Това ще в началото на всичките мъки! О, да! Ето го бенцата с мъстата си, помним аз. Тук беше дъжд. О, да ми нещо, чакай. О, ключи за съдбата ли, бе? Чувствам, че е последния ключ на тази гида. Чакай, тази врата преди не ми даваш до твоя съща. Е, кай бе, Елен! Тя от субота начало ще се отвори. Зила си въдъшо! Вкусно! О, в нея не ми давате до твоя. О, явно ще се занадоли. Това го помня, това беше в субота начало на всичкия бълшит. За тук ли? Айде бе! Отвади бе! А, стъпи тук те дъба. Аба ти бъстите свини. Кофри тежки и тежко. Ах, това се е напълно якно. How I must feel. Напълно и да зъвят. But even for you, they still away. Away to bring it back. The one pressing stick you ever truly design. Finish it. Finish this bitch. О, ето ги навеки тия за мен. Леле, колко такс! Кво става тука? Оу, сега вече ако открия. Представя си къв шумец. А! Точава ли педалите? А! То пазе, че свърши! Наистина бил финала на този КНАП! Леле! През това време, докато пъдатим тази игра, сърцето ми топтя с 300 милиона в секунда! Не, така игра не съм играл аз! Беше доста депресираща и тошка! Говиха да се отсъкнете, ме, колко си като ще забъдите, че...